И здравейте на всички! Както виждате, CS2 бета официално е тук. Та изиграх една-две игрички само за да знам какво да говоря в този клип. И сега ще ви обясня почти всичко, което трябва да знаете за CS2 бета. Като за начало, вече тук ви излизат статовете. Аз съм сребърен 3, рангъпнах на лайф. Ако искате можете да отидете и да ги гледате, но сега не е целта да се рекламирам канала. Сега не знам дали виждате това на бъф, но то изобщо не е важно. То отива там долу. Ето го менюто за приятели, което май още не е оправено или никой от моите приятели няма двойката. Инвентара ви се вижда по ето този начин. Екипировка. Абе да, тук всичко ви е оправено по-бързо. От тук си избирате с кое как да ви е, нали, скинчета АО, с кое искате да играете. Мисля, че тук няма нови неща, нали, тук си сменяте скина, спрейове, ако не се лъжа, с това и баджове. Аз нали това съм го сложил? О, така не съм си бил сложил баджа. Вече е тук. Тук имате само право да играете неангажиращи смъртоносен матч. Новини, всички знаем какви са новините. И като цяло това тук е доста голяма промяна, лично според мене. Инвентара си го видяхте, тук вече доста по-лесно лично според мене. Това е лобито, който искам да играем. Тук високо има ли повече? Много високо не ми е включено. И трябва да си оправите мерника, който аз още не съм направил. Та, сега ще пусна една игра, извинявам се ако лаги малко, просто така е. Много е тежко, поне за клип. Трябва да оправя настройките, че да може да се снима на играта. Просто първо впечатление. Чакането е изключително малко. По-малко е от CS. Аз разбира се ще продължа се към CS, защото CS е доста по-добре за сега. И може да се играе ранкет. Искам да кажа, че има различни звукове и глока е променено много. Аз разбира се не съм си снимал мерник и едва правя нещо. Можете да убивате с отборниците си. И то буквално половината килове са от личните са отборници. Колкото и странно да звучи. Тук това не е фикснато или аз не знам какво трябва да му се направи. И сега грифите собствения си отбор. Така че ева. Тук изламих колкото можах. Галята ми е едно от любимите оръжия между другото. Не знам колко от вас знаят, но ето най-вече знаете. Сега ще ви покажа най-якото нещо, което открих за сега. Може да си гледате краката, ама ставате много бавни. Има плюс точки на Desert Eagle. О, майко, тая анимация. И ръкавиците, дефолт ръкавиците са много по-мазни. О, майко. Това ми изкочи от нищо. Ето го звука на глока. И Star Trek изглежда малко по стъклен, така да го кажа. Телевизора е променен. Като цяло пуснах Мираж. То даже не съм пускал Мираж просто. Така. Доколко знам, все още може да се купи ключ и да можете да играете ранкет. Ама нали имате безплатно, опа изгубих се тук. Течкова е бе. Това го чупи. Сменяме на това. Между другото играта е малко по-тъмна и малко по-цветна на места. Сложили са по-хубав контраст един вид. И там един ги заклам. Мога ли аз да взема нещо обаче? Не разбира се. Звука на стълбата е еднакъв, скачането е различно. Middle AK Battle, I guess. Кемперч. Искам да отиграм с Desert Eagle, защото и той май е леко променен. Ще да ме убие бот на мидъл. 42 с 42 демидж. Кемпер долен. Дева, хванаха ма. Това май е българен, by the way.
И тук. Не, middle play. Определено. Цвета на скина на оръжието е много по-цветно и отговаря на светлината, и светлината е бутана, и FPS-а ви пада с около 70 в моя случай. Абе, минус 50 FPS със сигурност. Значи то долу не мога да го взема. Аз съм свикнал на буквално мерник 3 пъти по-малък на това. Долу един. Аре бе, той има лошо да тръгна да се мести, аз още не мога да го хитна. Горе. Всяко не мога да скачам на бъчвата. Де бе, бъчвата, брат. Ето ги краката отново. Вече един спор, че ще се слагат обувки за купуване, ама според мен няма да се стигне до тук. Valve не са такива. Сега стига, брат. Аз не мога да направя един плей без някой да ме изчекали в гръб. Много ма кеф. Той как е направен и в стартрака как е изглежда, но за жалост няма ранкет и не мога да стоим тук и да правим нещо смислено. Така че чакаме си да пуснат ранкет, надяваме се, че е скоро и това ще е от CS2 за сега. Чакането за ранкет. Иначе цялото и тук чак може да се излезе, като натиснете Escape, не от тук опцията. И тук ви да си избирате, като цяло това е CS2 бета безплатната версия. Ако искате да гледате CS в канала, ударете към банката, разгледайте някой друг клип в канала и така, до нови срещи!